светлетийно шествие под звуците на оркестър, копието на чудотворната икона беше посрещнато пред храма Възкресение Христово в квартал Челопечене. Поклонението се организира с благословението на негово високо преосвещенство врачанския митрополит Григорий, наместник-председател на Овдовелия Софийския епархийски престол и по идея на църковното настоятелство. Преди повече от 15 години тук в близост започват едни взривове на военни поделения и точно в този ден, в който започват тия взривове, в София влизат трите чудотворни икони на Света Богородица от Бачковския, Рилския и Троянския манастир. И това място бива запазено. И сега ние приемаме това като един голям знак, че Божията майка с нейния покров е запазила квартала и София от един голям взрив. Празничната вечерня беше отслужена от ивиерополския епископ Тихон. Вярващи се помолиха за здраве и изцеление. Ще се помолим за здраве на целия български народ и за мир да има. Защото е много неприятна ситуация, сме изпаднали, но само Бог знае кое е най-доброто за нас и Майка Богородица. Трябва да ги научим на християнство, да се научат на всякакви християнски празници, поклонения. Вие за какво ще се помолите? Най-вече за здраве, като всички хора, здравето е най-важно, а да благодарим на Господ за това каквото сме имали до сега и за каквото ни е давал. И това е основното. Господ радва на всичките. И това беше бази децата. И да има мир на всекъде. И благодести. Тана икона добри хората, че всичко лъже, маже, краде. Иконата ще остане за поклонение до неделя.